Най-мрачните тайни на черната магия. Представете си, че една сутрин се събуждате и всичко в живота ви започва да се разпада. Работата не върви, отношенията с близките се влошават, случват се поредица от неприятности, които сякаш нямат обяснение. Някои хора биха казали, че това е просто съвпадение. Други биха потърсили психологическо или медицинско обяснение. Но има и такива, които вярват, че зад подобни събития може да стои нещо повече. От векове човечеството разказва истории за сили, които не могат да бъдат видени, но за които се е смятало, че влияят върху живота на хората. Сред тях най-противоречиво място заема това традиционно, но се нарича черна магия. Здравейте и добре дошли в портал 512 Херца. Днес ще навлезем в свят, който от векове поражда страх, любопитство и безброй легенди. Ще разгледаме исторически сведения, народни вярвания и културни разкази, без да насърчаваме подобни практики и без да даваме инструкции за тях. Ако харесате мистерии, история и анализ на древни вярвания, абонирайте се за канала и нека започнем. Откъде идва понятието черна магия? Може би сте задавали този въпрос. Днес много хора използват този израз, но малцина се замислят откъде произлиза. В различни епохи с него са обозначавали предполагаеми магически действия, за които се е вярвало, че имат злонамерена цел да причинят вреда, нещастие или страх. Важно е да се отбележи, че историческите сведения показват разнообразни вярвания и обвинения. Така, преминаваме нататък. През средновековието подобни обвинения често са били използвани за хора, които са били различни, неразбрани или просто неудобни за обществото. Това с неудобните за обществото се ползва и днес. За хората вярвали преди развитието на съвременната медицина и наука, хората са търсили обяснения за всичко необяснимо. Ако реколтата пропадне, или пък ако някой се разболее внезапно. Ако животните започнат да умират, често причината се търсила злонамерена магия. Страхът от неизвестното е бил толкова силен, че понякога е бил достатъчен сам по себе си да промени поведението на цяла общност. Истории, които са се предавали от поколение на поколение. Почти всяка култура има свои легенди за проклятия, уроки или хора, за които се е вярвало, че могат да влияят на съдбата на другите. Тези истории са част от фолклора и културната памет, независимо дали човек ги приема като символични разкази или като лични убеждения, те показват как различни общества са се опитвали да обясняват страха, но и несигурността. Така, това е първата част от видеото. То е само началото. По-нататък ще разгледаме някои от най-известните исторически случаи, обвинения в магиосничество и легенди, които са оставили следа в историята. Ще видим как страхът и суеверията са повлияли на цели общества и защо тези истории продължават да ни вълнуват и днес. Ако тази тема ви е интересна, споделете видеото и напишете в коментар коя историческа легенда бихте искали да разгледаме подробно. Така преминаваме и към втората част от това видео – история за легендите. Ако се върнем стотици години назад, ще открием свят, в който между религията, фолклор и ежедневие е била много по-различна от днешната. Хората са живеели в несигурност, болестите често са се били неизлечими, природните бедствия са унищожавали реколтата, а внезапната смърт е била част от живота. Когато не е имало ясно обяснение, мнозина са търсили причината в свръхестественото. Така постепенно се появяват истории за хора, които се е вярвало, че могат да причиняват нещастие чрез неизвестни сили. Днес историята разглежда тези разкази като смесица от народни вярвания, страхове или социални конфликти. Ловът на вещици според мен е най-интересната част от цялото видео. Една от най-трагичните страници в европейската история е ловът на вещици. Между
15 и 17 век хиляди хора са били обвинени в магиосничество. В много случаи обвиненията са се основавали на слухове, страх или лични конфликти, а не на реални доказателства. Някои са били лечители, други самотници, а трети просто са се различавали от останалите. Днес този период се разглежда като предупреждение колко опасни могат да бъдат масовата истерия и обвиненията без доказателства. Проклятията в легендите. В различни части на света съществуват легенди за прочути проклятия. Някои са свързани с древни гробници, други с митични предмети или владетели. Трети истории са част от културното наследство и често са украсявани през поколенията. Те показват как хората са се опитвали да придадат смисъл на необичайни събития или съвпадения. Защо подобни истории се запомнят? Човешкият мозък естествено търси модели и причини. Когато няколко неприятни събития се случат едно след друго, е лесно човек да започне да ги свързва, дори да няма доказателства, че между тях има връзка. Затова разкази за проклятие и черна магия често остават в паметта. Те дават драматичното обяснение на иначе сложни или случайни събития. Страхът като сила. Историята показва, че страхът може да промени начина, по който хората мислят и действат. Когато едно общество е убедено, че е изправено пред невидима заплаха, това може да доведе до подозрения, разделение и несправедливи обвинения. Това е една от причините историците да изучават тези периоди толкова внимателно, не за да доказват свръхестествени твърдения, а за да разберат как страхът влияе върху обществото. Така, преминаваме. До сега разгледахме как са възникнали вярванията за черната магия и как са повлияли на цели общности. Но това не е краят на историята. В следващата част на видеото ще насочим към най-известните митове и символи, свързани с тези вярвания, и ще разгледаме какво знаем за тях от историческа и културна гледна точка. Ще отделим внимание и на това, защо някои символи продължават да предизвикват толкова силни реакции дори в съвременния свят. Най-мрачните тайни на черната магия преминава към символите на страха. През цялата човешка история символите са били начин хората да изразяват идеи, вяра и страхове, но когато обществото се е страхувало от нещо, обикновени предмети понякога са започвали да се възприемат като знаци за опасност. Една рисунка, един стар амулет, необичайна билка или дори животно, което случайно се е появило в неподходящ момент. С течение на времето тези предмети са се превърнали в част от легендите за магията, въпреки че сами по себе си не се доказват нищо свръхестествено. Черната котка от почет към суеверие. Малко животни са обвити в толкова много митове, колкото една черна котка. В Древен Египет котките са били уважавани и свързвани с закрила. В по-късни периоди на европейската история обаче черните котки започват да се възприемат като символ на нещастие или като спътници на вещици. Не знаем, че това са културни вярвания, а не доказателства за свръхестествени свойства. Гарванът, птицата на мистерията. Гарваните присъстват в легендите на много народи. Поради черното си оперение, интелигентността си и навика да се появяват около места с много хора, те често са били свързани с мистерии и преднаменования. В действителност гарваните са едни от най-умните птици и поведението им има естествени обяснения. Огледалата в народните вярвания. В различни култури огледалото е символ на отражение, самоличност и загадка. За времето се появяват легенди, че случаят с счупеното огледало носи нещастие или че огледалата могат да бъдат свързани с духовния свят.
Историците и етнолозите обаче ги разглеждат като част от фолклора и символиката, а не като доказателства за свръхестествени явления. Защо символите са толкова силни? Символите въздействат на въображението. Когато един предмет бъде свързан с един драматична история, той започва да носи емоционален заряд. Така легендите се предават от поколение на поколение и постепенно стават част от културната памет. История или реалност? Това е въпросът, който хората се задават от векове. Някои приемат тези разкази буквално, други ги разглеждат като отражение на страховете, надеждите и въображението на различни общества. Каквато и да е гледната точка, едно е сигурно. Тези истории продължават да вълнуват хората и днес. Така преминаваме, след като разгледахме символите и легендите. В последната част ще обърнем внимание на това защо темата за черна магия остава толкова популярна в съвременната култура. Ще говорим за психологическите механизми, ролята на медиите и защо е важно да подхождаме критично към сензационните твърдения. Там ще завършим цялото пътешествие с поглед към това, как историята, фолклора и човешкото въображение се преплитат в една от най-обсъжданите теми в света. Защо темата не изчезва? Въпреки огромния напредък на науката, технологиите и медицината, темата за черната магия продължава да присъства в книги, филми, телевизионни предавания и социалните мрежи. Защо? Задавали ли сте си този въпрос? Защото хората винаги са били привлечени от мистериите. Неизвестното събужда любопитство, а когато не можем лесно да обясним дадено събитие, естествено започваме да търсим смисъл. Психолозите обаче обясняват, че човешкият мозък е устроен така, че постоянно търси закономерности. Понякога откриваме връзки, които наистина съществуват. Понякога обаче свързваме случайни събития, защото така несигурността ни изглежда по-поносима. Именно за това легендите за магия, проклятия и загадъчни сили продължават да се разказват и днес. Между историята и вярата. Важно е да правим разлика между три неща. Първото са историческите факти, събития, документи и свидетелства, които могат да бъдат изследвани. Второто са народните вярвания, традиции и легенди, представени от поколение на поколение. Третото са личните убеждения. Хората могат да имат различни възгледи над подобни теми и не всички ще ги тълкуват по един и същи начин. Тези различни гледни точки могат да съществуват едновременно, без непременно да водят до едно и също заключение. Истинската поука, ако има един урок, който историята ни дава, то е следния. Страхът може да бъде изключително силен. Понякога той кара хората да движат опасност, там където няма доказателства. Понякога води до несправедливи обвинения, а понякога ни напомня колко е важно да подхождаме с критично мислене, уважение към фактите и разбиране към различните културни традиции. Черната магия остава една от най-загадъчните теми в човешката история. Независимо дали човек я разглежда като част от фолклора, като културно наследство или през призмата на личните си убеждения. Тя безспорно е оставила следа в литературата, изкуството и историята. Надявам се, това пътешествие да ви е помогнало да погледнете темата от различни ъгли – исторически, културен и психологически. А сега искам да чуя вашето мнение. Напишете в коментар, вярвате ли, че подобни истории са само легенди или смятате, че зад някой от тях може да има нещо повече. Напишете мнението си в коментарите. Ако видеото ви било интересно, харесайте го, абонирайте се за портал 512 и натиснете камбанката.
В следващото видео ще продължим да изследваме мистериите на света с любопитство.